5775 сгради са разрушени при земетресението, последвано от 285 вторични труса. Подминавам стълба с табелките в 11 часа. Ето ги кабелните канали. Аз съм някъде съвсем близо под копитото. В 11.45 съм на горна лифтова станция. В планината всички батерии спадат много бързо. Батерията на телефона, без да съм говорил, спадна и я пуснах да зареди.